едно уважаем дами и господа, изключително ми е приятно, изключително щастливо да обявя влизането на малко семейство. Нека всички да станем на крака и с бурни аплодисменти да посрещнем. Ай, красивите младоженци за 2019 година! Да му предоставим това хубаво приливо шампанство. Ти си опитен в този бранш. Трябва да го отвориш напълно професионално. Аплодисменти за Кръстника! Ето това е отваряне на шампанство, уважаеми дами и господа. Нека първата на здравица да вдигне кръстника. Като пожелаем много здраве, много щастие и много любов на малкото семейство, разбира се, и пълна къща с дечица. Аплодисменти за кръстниците. Шампанското се пие до дъно, нали знаете, изчакайте кръстника, той да каже на здраве. На здраве казваме от кръстника. А сега дойде да попитаме кръстника как беше на вкус шампанското кръстник. Горчиво ли сладко? Малко горчиво. Горчиво ли? Ами тогава горчиво за младоженците. Горчиво! Горчиво! Благодаря. Благодаря. И така сега следва още един хубав ритуал на сватбата. Thank you.
Ваши аплодисменти отново за младото семейство, за техните връзници, за най-красивите шатери. И така, когато прецени булката, може да ритне менчето, да видим каква ще е първата рожба. Аплодисменти за булката. Значи червеният цвят е на лице, момиченце първа рожба. Е вече ми Бобизет Дансинг Тендула, Бобизет Айде Дансинг Генсен Сизет.
geldiniz. Hadi bakalım çocuklar, bir güzel oynaması gelsin orkestromuzda. En yeni oynamamız gelsin. Hadi bakalım. Hazır mıyız? Това е продуженци S класа, врате. S класа. Това са е. Сини играчка, чулсу, били на русу, мецес, мецес. Жалена сам, като сам, олени си, мецес, мецес. И долена сам, не ли, ака на гили, мецес, мецес. Но тото пуста не отлам си, сен си, каста, каста си. Една на посилия бака, Somos la vida, y acá, somos la vida.
Югославия, Сибир, Жетоева, Сибир, Чарасе, Африка, Герсон, Африка. Югославия, ето Югославия. Oh,
Thank you.
не пяла с димаса. До димаса. Папяланың рахметі, папяланың племени чықалары, бүтін жинсі бұйырсын бұрай. Thank you.
tema, gdje se lok vatnu firmata masa gezeli. Ev gibi ne kalsın oynasın aşkım. Казваш, че си шефката, няма проблем. Ама вие ни делете! Сега само в очите те гледам.
Аплодисменти за Кръстника и за танцорите, най-хубавите танцори в Бургас. Thank you.
ти бъде тази седмина си на носом. Bugün resmi
sahne arasından bir tane zor bela diyoruz. Öğrettim aşırdı, bulamadım çaresini. Ya seni terk etme, yavrularken Oldu mu?
Kusumlar sözü de geldi. Bir garip ölmüşte yazı da geldi. Geldi de doldu. Трябва да има. Лязвам с нас. Казар йок му. Хайде, Чочо Клада. Хайде и момчета да заповядат. И момчета да и момичета. Да видим кой ще е младоженица или булката. Чочо Клада, Меранко и йок му. А сега и други ще върваме. Дали Каллар йок му урда? Виж сега как ще направим лапка, ела. Застани тук. Защото натам е, без да се обръщаш назад, сега може да се обърнеш да видиш какво става. Ще изчакаме малко. Малко по-назад отидете, по-назад. Оркестъра, готови ли сме? Още малко трябва да изчакаме, още 10 секунди, още малко момчета да се съберем. Обаче при вас само момичета има. Само жени, сигурно те командват. Аз съм сигурен, че те командват парада. Готови ли сме? Обърни се, обърни се към нас. Ами къде са тия момчета? Ако не да дигам оркестъра. Ма не знаеш какво беше? Айде оркестъра, готови се! Искаш да танцуваме, така ли? Ами тогава ще направим нещо интересно, може ли? До, дай, до. Ура!
despacito, despacito da lama. За новите младоженци, от сегашните младоженци, за бъдещите младоженци. Още една сватба за оркестър Галас. Готови ли сме? Thank you.
može da počne oko da dao singa. Dušaj! Ja li gledam se daje svoje kuće. Ajde, dušaj, da se raši! Thank you.
Всичките родена, всичките ми се присива, оката ми не навия, колко много дълича. Всичките родена, продължаваме сон, продължаваме същата песен, колеги. Уж голямата любов бяхме, но защо така се разделихме? Питам се аз, шаме до, питам на глас. Толкова ножи съм с обич обрани, каза ми думи, любов обеща ми, тръгна си ти и сърцето ме боли. Съм си почите ти възяка, отчаян да се те въпрака, но свърши вече, но с любове зрия. Съм си почите ти възяка, отчаян да се те въпрака, но свърши вече, с любовен сирия. За всички едни красно танцуващи бойки, за малко прекрасно семейство, за най-прекрасните кръстници, жените на теки, за всички ни останали гости и наша дюца ми. Че ще живея само от тревога заради те, заради те. Той ти каза, че не ще посея, но друга сърце гласа заради я, заради те, заради те. Слънце в очите ти блестят, отчаян към се те въпрака, но свърши вече, но съдобен серия. Слънце в очите ти блестят, отчаян към се те въпрака, но свърши вече, но съдобен серия. Сега продължаваме за това приятел за Рани, за него да половинки, разбира се. Ла! Поисках любовта ти, съмежда, и твоята звезда към ме побежда. Душата ми, но аз се чакам, все за теб ще пея, все за теб, мило моя. Но искам, аз съм безпечен,
srce ubio moja. To iskam, iskam, a sad te svečina. I da budeš ti samo moja. Рига, продължаваме за пожелание на душевния, казва целият ресторан, който го уважава да заповяда на дансинга. Ако не иска на дансинга, може и на място. Айде данси! Ne bileyim, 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 ne bileyim,
se zvijela. Ето то парике беше специално направила. Тарикаско. Thank you.
И така благодарим на всички мили гости. След малко... След малко започва... Наряването! Пусти микрофона... Thank you.
ključe. Thank you.
Ne güveri, küçük kaynısı demişti. Ne? Kendi sesine de bakmasınlar. Sağ olsunlar. Gelin bu kanka. Bunlar mı gitsin? Anasından başı gelsinmiş. Şükür eder. Köçek. Sarhoş edin.